Ако трябва да бъда съвсем кратък, ще кажа, че съм съгласен с всичко, което каза Андрей. Но може би да не съм чак толкова кратък. Сигурно 20 години управлявам хора, проекти, пари, процеси в частния и в публичния сектор. И съм научил едно. За да се доведе една хубава работа до край, не е достатъчно само да имаш добре подготвени експерти и администратори. Не е достатъчно да имаш експерти. За да може особено една публична политика, която е сложен процес да се случи, да се доведе до край, трябва лидер. Трябва човек със самочувствие да води, с подкрепа зад гърба си, човек, който да посочва на другите целите. Да им казва, ето, ние трябва да стигнем там. И слушайки разговорите тази вечер, аз съм обнадежден и мисля, че сме взели правилното решение, защото виждам в лицето на господин Тодоров лидер, който потенциал тепърва ще се разгръща. Човек, който не само може да ръководи администрация, който може да бъде истински градоначалник. Аз съм бил кмет. По-тежка работа, политическа, от тази няма. Всеки ден, когато срещнеш граждани на улицата, на тротуара, то е състояние да ти поставя задача и да ти критикува, ако не си свършил работата. Това е най-истинската работа. Но за да бъде успешен един кмет, той трябва да бъде преди всичко лидер. Да има смелостта да води, да носи отговорност и да усеща подкрепата на хората зад гърба си. Първо. Второ, мисля, че проявихме политическо мъжество много отвъд дребните политически сметки. Мислейки не как ще се отсвети едно петънце на картата, а преди всичко мислейки за община Благоевград, за необходимостта да намери свестен, адекватен, грамотен градоначалник, който да се грижи за доброто развитие на града и на общината. Отвъд всякакви тесни партийни сметки. В крайна сметка, нашата политика е да мислим за общото, не да разделяме. Не да радикализираме едно малко малцинство, а за общото, за цялото. За всички граждани на общината. И трето, много важно. Благоевград заслужава повече. Да, това е чудесен град. Благоустроен последните години. Красив. За разлика от много други градове, пълен с млади хора. С огромен потенциал. Два университета, на магистрала, близо до столицата. Благоевград заслужава много повече. Освен това, което има. Града има нужда от инвестиции, то не просто инвестиции. Инвестиции в производство, които устойчиво да дават възможности за заетост с по-високи заплати. Което е шанс на квалифицирани работници, на инженери, на менеджери и на счетоводители. Града има нужда от индустриална зона, поне една. Поне една. Както има в много други развити градове на България. И съм убеден, че това може да се случи. Финансиране целево за подобен тип мероприятия ще има, въпрос на скорост, изкуство, управленска грамотност от страна на местната власт, да не се пропуснат всички възможности. И съм убеден, че най-доброто предстои. Благодаря.